По силата на обществената подкрепа, която ГЕРБ получи на вота, ние сме първа политическа сила в 44-то Народно събрание. Българският избирател за пореден път ни подреди така, че никой да не може да управлява самостоятелно. Това налага управленска формула, която да бъде изградена на здрава основа. ГЕРБ влиза в този парламент със заявката за пълен 4-годишен управленски мандат. Благодаря на всички 1 147 000 български избиратели, които подкрепиха политическа партия ГЕРБ, които с гласа си препотвърдиха подкрепата си за реални решения за управлението на страната. Уверяваме ви, че в ГЕРБ ще се стремим към отговорно и прозрачно управление, от каквото страната ни се нуждае днес. ГЕРБ ще настоява за прозрачност и ясни принципи на управлението, за да не бъдем жертва на междупартийни и вътрешно-коалиционни интриги. Ние вече работихме в условията на вътрешна и външна опозиция и трупахме негативи, в това число и чуждите. В резултат, поради крайна необходимост, а не заради каприз или политически егоизъм, избрахме варианта да отидем на нови избори, пред това да продължим да управляваме с цената на неприемливи компромиси. Направихме нелек избор и платихме цената на този избор, но в крайна сметка отново спечелихме вота на избирателите. Искаме обаче да сме категорични и ясни, за нас управлението не е самоцел. Това означава, че ние получаваме силна управленска енергия единствено от успехите и развитието на държавата. При управленска формула, която води до застой, забавено развитие или разграждане на постигането, не е разумно, не е обществено приемливо и не е етично да се управлява на пук и на всяка цена. Каквито примери помним в съвместните управления на БСП и ДПС. Казвам това в контекста на всички упреци от опозицията, свързани с пълните мандати. Управлението по наши представи е синоним на развитие и просперитет, а не на безкруполно задържане на властта. Нашите избиратели ни разбраха правилно, ако съдим по резултатите от тези избори. Надяваме се и широката общественост да подкрепя подобна визия за управлението на страната. Управленската програма на ГЕРБ залага нереални решения за развитието на България. Ние предлагаме отработени механизми за взаимодействие между политиките в различните публични сфери. В този смисъл за нас няма да има маловажни сфери, въпреки че имаме приоритети. ГЕРБ е наясно, че поема своя нов управленски мандат в усложняваща се и дори взривоопасна международна обстановка, когато е необходимо органична връзка между външнополитическа управленска компетентност, международна легитимност на властта у нас и безпощадна яснота по националните приоритети. Нужен е не само политически, но и обществен консенсус по тези приоритети. Нужна е обща посока, в която неотклонно да гледат парламент, президент и правителство. Ние знаем, че в масовите представи на българите именно ГЕРБ е партията, която се ползва с най-голяма подкрепа и доверие, когато става дума за устояване на националния суверенитет. Днес подобна оценка ни изпълна единствено с чувство на нарастваща отговорност. Политическият профил на ГЕРБ е отдавна добре познат в страната, Европа и по света. И това е гаранция, че крайни форми на национализъм, каквито се вменяват от опозицията, няма да бъдат допуснати. Законодателните ни управленски намерения са съобразени с насоките за развитие на Европейския съюз. В същото време и ние, и коалиционните ни партньори няма да изпуснем от внимание какви приоритети задава националният интерес на България. Законодателните ни приоритети за продължение са продължение на законодателната дейност на парламентарната група на ГЕРБ в 43-то Народно събрание. Само ако сме последователни, политиките ни ще бъдат перспективни. Законодателната ни програма е ориентирана към средносрочни и дългосрочни стратегии за развитието на България. Краткокрайните законови решения често остават конюнктурни и средносрочно се оказват неефективни. В парламента ще работим със съзнанието, че за кратко време българите очакват от нас реални резултати и то в областите, които ги засягат в най-голяма степен. Продължаване реформата на съдебната реформа. Борба с корупцията на всички нива. Стандарт на живот, качествено образование, качествено и достъпно здравеопазване, национална сигурност и икономически просперитет. Стремежът ни към високо качество на приеманите закони ще бъде водещ в рамките на този състав на Народното събрание. Парламентарната група на ГЕРБ гледа на референдумите като на работещ демократичен механизъм за обратна връзка по най-важните и актуални теми.
заявяваме твърдото си намерение да превърнем в законодателни актове и последващи управленски действия резултатите от референдума, проведен едновременно с президентските избори в края на 2016 година. ГЕРБ се ангажира с последователно прилагане и контрол на приетите политически действия и проистичащи от тях решения за промени в изборното законодателство на страната. Ние сме категорично против идеята на президента за промени в изборното законодателство, противоречащи на Конституцията на България и ограничаващи изконните права и свободи, гарантирани на българите от върховния закон на държавата ни. Националната ни сигурност няма алтернатива и няма цена, която да е висока, когато става дума за опазване на границите, собствеността и живота на българите. Водени от подобно разбиране, ще поставяме като приоритет законодателните инициативи, проистичащи от нуждите на националната ни сигурност. Ще продължим неотклонно по пътя на евроатлантическата интеграция. Тя расте на фона на засилващото влияние на трети страни в региона на Черно море и Балканите. Сътрудничеството между Европейския съюз и НАТО трябва да се задълбочи. Законодателната програма на 44-то Народно събрание няма как да остане извън публичният образ на страната ни по време на предстоящото българско председателство на Съвета на Европейския съюз. Надяваме се, чрез добро законодателство и политическа добронамереност, да подпомогнем процеса на европейската легитимация, на процесите на развитие на България. Това би било значима инвестиция в бъдещето на страната ни. В заключение, пожелавам на всички здраве, енергия и сили, за да бъдем на висотата на задачите, които ни предстоят. Българският народ е мъдър и винаги усеща фалша в политиката. Напомням на всички нас, които сме в тази зала, че България е парламентарна република.